И здравейте хора, аз съм Фроко Gaming BG и днес ще играем Паладин. Тази игра е подобие на Overwatch. И изтеглих се миналата седмица да я пробвам. Да видим дали ще ми хареса. И какво стана, играта ми хареса. И ето ги моите герои. Тя. Които са. Някои са начални. Дет не съм си ги купувал. Ще играем Sky. Това е нашия отбор. Това е тяхния. Ляво, дясно. Да започнем. От нашия отбор почти всички са в златна ранка. Така. И да си купим. Това са ни айтемите, които можем да си купим. Това. За по-бързо зареждане. Не съм много добър с Sky. Като останат 2 секунди възпалва на един кон. А в Overwatch не. Така, това мапа е малко така тъпичък. Фък. Че още не съм загрял много. Това е Q-то, като го пуснете и ви спамва една бомба, така димна. И ставате невидим, като влезете вътре в нея. За 30 секунди, че не е много, но става. Сега търсим тяхния отбор. Някаква се стори. Връщам да го вземем, взехме го, найс. Оу, фак. Enemy Sky ми дойде в гръб и мога би много гадно. Ето можете да видите. Така, лайфстил, тук мога да си купим. Играта е много интересна. Така, тук. Това се загубих. Не, обратно. Помъквам се бързо, да не мога да целят. Като съм невидим. Enemy Sky, а? И я убих. Като пуснете дясно копче и мятате пойзани. Не пойзани. What the какво става? Тук са мелеца на множеството.
не фанах нито един кил. Ултата, тя на ето. Push successful. А сега сме 2 на 0. И ултата ми е на 98%. Това ви е стаца. Умирания 1 и soul kill 2. Общо взето, че да гледате. По-бързо. Можете да си купите айтем, дед да сте по-бързи с коня. И ако го апгрейдите на 3 черти, нали, е като ракета. Те не иска. Мама да са хилна. Ултата сега ще видите. Една бомба експлодираща. Взема много добър демидж, обаче на танкове не е много добре положението. Фак. Убиха ме. Тук можете да видите как ме убила накрая. Много брутално. Ето го мастер ридинг за коня. Тъпото е, че не можете да си продавате айтемите, които сте си купили. Сега размислям някакси, че то става много сложно. Някой е лутна. Айде ми ская. Да, оценям. Пиздята. И то ми е стилно много гадно. Bomb King, а не. Всъщност да. Да. Сега и тук можете видите пак как ме убила. Много брутално. Ще взема това. Има и различни скинове в играта, както и оръжия. Доста хубаво са го направили. Този лутна. Неговата лут е много опасна. Това е какъв демидж наби.
3-1, както виждате. Нашият отбор като не могат да играят. Хите знаят къде се намират. Това е новия герой, който излезе наскоро. Има двоен скок, което е много добре. Лутнах и не убих никой. Много шит. Да взимаме точката и ги бием. Какво стана? Това всичко късно. Много хубаво. Аре, бихме ги, Викторе. Топ плей, Маиви. Там, как се казва. И аз съм Best Funk. И това беше от мен, хора. Надявам се клипчето ви е харесал. И ако е така, дайте палец нагоре. Чао, чао.